Здравейте, уважаеми зрители, вие гледате Gplay TV, аз съм тук с две механични нископрофилни клавиатури на Keychron, за които ще поговорим днес. Едната съм разопаковал, другата първо ще разопаковаме, това са K5 Pro моделите, едната е бяла, другата е черна. Какво е интересно да знаем за тези клавиатури? Като цяло Keychron са така изключително популярна марка в последно време, поради проста причина, че са супер функционални, отговарят едва ли не на всички въпроси, имат супер много разнообразни модели, които даже много често бъркаме кой модел за какво и какво значи, с какво точно се съдържа като функционалност, каква е разликата спрямо други, но пък ако искаме да намерим нещо интересно, имаме много голямо разнообразие и ако задълбаем, можем да намерим най-вероятно това, което търсим. Готиното на тези клавиатури е, че могат да се свързват до 3 устройства едновременно. Това се случва поради възможността да ги свържете с кабел, с едно устройство, с донгълче, с друго и с Bluetooth с трето. Може да свичвате между устройствата посредством тук различни бутончета, които има хардуерни бутони. Между другото, тази част на клавиатурата е алуминиева, някаква метална, като е такъв някакъв напръскан бръщ алуминиум. Но това е от горната страна, от долната страна е пластмасова. Имаме две стъпки на крачетото, т.е. две нива. Имаме 4 гумички, не, 6 гумички от долната страна. Какво да ви кажа? Имаме Gateron свичове, имаме Hot Swappable свичове, т.е. можем да сменим свичовете, а капачките да също, те са сини, са тези свичовете. И между другото искам да ви кажа, че последно, преди може би повече от година правих ревю на Keychron клавиатура и това, което не ми хареса на мене, че на мен много ми харесват като функционалност, като изпълнение, но не ми харесваха като качество на изработката. Смятам, че са в пъти надградили. Между другото, интересното е, че те са съвместими и с Mac. Даже има тук често си слагат бутоните за Mac. Но да, много са функционални тия клавиатури. Добре, дайте да включим клавиатурата към компютъра с кабелче. Това май беше второто нещо, което си спомням като минус, че подсветката не беше много силна. Между другото, кабела е много добър, много здрав, много як. Оплетен, може би е малко къс, в смисъл стандартен, не, но да, би ми се искало да бъде по-дълъг. Между другото, ако до момента не сте се... то почти не се вижда тази подсветка. Той Брашев ще им направи бироли, за да видите по-добре, но да, подсветката не се е подобрила драстично. Смятам, че се досещате до един модел на Logitech, до който тази клавиатура доста се доближава. И смея да твърдя, че да, виждаме тук там някои минуси, но имаме и доста така по-ниска цена. Като казвам ниска цена, сигурно цената на тази не е ниска, но цената на тази, за която говоря, е доста по-висока. Харесват ми доста нископрофилните бутони, харесва ми много колко отчетливо се натискат. Аз не съм привърженик на сините свичове, но тези изглеждат доста удобни. Искам да видя как ще изглежда черната, но тази бялата много ми харесва. Единственото, което ме притеснява от бялата, което няма нищо общо с самата клавиатура, е това, че този кабел според мен ще се нацапа зверски бързо. Защото такъв оплетен, чисто бял, той направо е като някакъв перлен. Но да, доста функционалност. Нека да не забравяме, че самите клавиатури на Keychron, не съм сигурен дали абсолютно всички, но голяма част от тях ползват този open source VAIA софтуер, който реално е отворен софтуер за всякакви клавиатури. Там буквално можете да си моднете и да си коднете както искате и каквото искате да ви прави клавиатурата. Тук на снимката трябва да призная, че изглежда брутално черната клавиатура, нямам търпение да я отворим, но забелязах интересни факти, които пише отзад, които може би трябваше с тях да започнем, но ето, нека да ги обсъдим в момента. Имаме low profile свичове, 48% по-тънки от стандартните, имаме full size layout, т.е. цялостната клавиатура. Много ми хареса, между другото, PlayStation бутони тук горе в дясно. До compatibility, това, което ви казах, че работите с Mac
и с Windows. Open Source firmware е този софтуер, за който ви казах. Wireless or wired, може да ги ползвате и безжично, и с кабел. До 3 устройства едновременно. Имаме 2000 мА батерия, което е много голяма батерия за клавиатура, деца вика на мобилните телефони с малко повече. Като казват, че от 1 до 2 седмици работи с спряна подсветка. Не забравяйте. Това няма как да тестваме в момента, тъй като видеото е първи впечатления повече, но да. И имаме ефекти. Ефектите предполагам, че с някои от бутоните, да, виждам вече подходящи бутони, с които могат да се сменят. Естествено, най-вероятно могат да се сменят и от софтуера. Много ми харесва цялата окомплектовка. Много ми харесва как са надградили Keychron. Сега вътре в комплекта нека да обсъдим, че тук само съм ги извадил, не съм обсъдил. Имаме устройство за махане на капачките, имаме устройство за махане и на самите свичове. Имаме тук черния кабел, който е много приятен, по-приятен от белия, защото не се цапа толкова, поне според мен. Имаме малките допълнителни бутончета тук. Черната, отново този бръщ алуминиум, като основа отдолу. Много са яки, много са леки, много са изчистени. Аз съм впечатлен от това, че толкова вдигнали качеството на производство на капачките или на цялата основа на клавиатурата, стои доста здраво. Червения свич определено на мен ми харесва повече. Може би единствената ми забележка, това че е някакво оранжево, тук примерно също не ми харесва и тия копченца стоят като някакви малко ниско качествени ми изглеждат. Има някои неща, от които си личи, че малко са отрязали като че ли Keychron, но пък цената да не е ниска, но имайки преди, че едва ли на тази клавиатура има всичко, както казах. Свързваме с няколко устройства, подсветки имаме, може да ги модифицираме, спираме тук Mac, Windows, кабела вадиме, отдолу вдигаме, не знам си какво, махаме свичове, сменяме свичове и така нататък. Има си доста функционалност и доста неща, които са вкарани в тези клавиатури и определено изглежда, че Keychron се справят доста добре в тяхното правене, тъй като наистина те бъдат изключително много модели, хората ги купуват и са доволни от тях. Може би аз трябва да почна да ги харесвам повече. Но да, определено това е едно страхотно предложение, основно насочено към хората, които си търсят нископрофилна клавиатура. Те са малко по-нишови, малко по-специални, но моята съпруга примерно ползва вече няколко години такава и много си я харесва. Имам чувството, че те са си предназначени за определен тип хора и те един път минат ли към тях, повече не се връщат към нещо друго. За мен като че ли те ми напомнят на лаптоп изживяването повече. Не бих казал, че са моето нещо, но виждаме, че Keychron са направили едно страхотно изпълнение. Определено на мен много ми допадат тия. Бяла или черна? Вие кажете в коментарите коя ви харесва повече. Харесвате ли като цяло нископрофилни механични клавиатури? Бихте ли си купили, бихте ли дали такава сума за такъв тип клавиатура? Въпреки че имайки в предвид, че те имат и K1, K1 също е нископрофилно между другото. Но да, специфични са тези клавиатури. Харесва ми full size, супер са. Определено са добре. Но да, готини хора, към момента на записване на видеото тези клавиатури са намалени малко. Част от Winter Madness промото са на GPlayBG, но за актуална цена влезте отдолу в описанието на видеото, ще намерите линкче към GPlayBG, може да ползвате промокод мой или на някой от колегите за още допълнителна отстъпка, без значение дали са намалени или не. И така, да, споделете ако имате някакви въпроси, ако нещо не ви е станало ясно. Опитвам се да ви разкажа максимално много за клавиатурите, докато правя своите първи впечатления от тях. Ако нещо съм пропуснал, задайте въпрос или аз или някой от колегите ще ви отговорим. Определено добро предложение за нископрофилни клавиатури. Надявам се, че това видео е било полезно и приятно. Ако е така, цъкнете по един лайк, последвайте ни в социалните мрежи. Чао, чао от мен, живи и здрави и всичко най-най.